Божество ваше слове се Айде, так! Айде, сега се дръпнем. Браво! Дай ти това мечето, купелчето да може да ги поръста. И кръста. Купелчето, пичката и кръста. Купелчето, другото купелчето. Не, това се отива. Не пичката и кръста. И? Седела ли? Дай си. Мирете за поръста, мирете. Ей, то пак ти мършата, как ма дръпна. Чувайте кръста. Най чувайте кръста. Браво. Кой хвана кръста? Добре, цялото ми уважение. Кой хвана Цялото кръста? ми уважение. Нали от кораба ще да го метне кръста? Елате ви дай чуйте кръста. Кръста чуйте. Чуйте кръста.